бих казал, че ситуацията е доста добре, с което се гордея, защото поддържаме нашия език, култура и традиции, разбира се. Не бих казала, че познавам много българи, но с всичките, които познавам, естествено, между нас си разговаряме само на български език. И децата, разбира се. Въпросът с отговор няма как да съществуваме без нашите корени, така че то е логично, че нашите деца трябва да препредават нашия език, независимо дали живееме в Испания, Германия, Африка или където и да било. Така че това е нашата гордост, ние сме горди с нашия език, култура и традиции. И това е нашата идентичност. Разбира се. В Пайсбаско, разбира се, че е важно. Това е едно богатство, всеки един език. И както казах преди това, моите деца на 3 години говореха еднакво добре трите езика. Да, бих учила баски език и съм го учила в продължение на една година. Идваше момче вкъщи, което ми даваше уроци веднъж седмично. Готови с песни бих.